Снаряд раздира бруствера. Тонове влажна пръст се стоварват върху главите на пехотинците. Лятото на 1944 година. Западна Украйна. Настъплението е затънало пред височина 248. Въздухът е напоен с воня на изгорял барут, прегряло машинно масло и разкъсана плът. Войниците се притискат в рядката кал на разнебитените траншеи. Опитват се да се слеят с релефа. Впиват ногти в корените на дърветата. Почвата трепери. Непрекъснатата вибрация се предава през бутушите, удря в коленете и оттеква стъпа болка в зъбите. От сивия дим изплуват ъгловати силуети. Тежките танкове «Тигър» и самоходните установки «Фердинанд» методично смазват съветската отбрана. Широките стоманени вериги смилат изоставеното оръжие и човешките кости заедно с мокрия чернозем. Оръдията бият с право мерене по картечните гнезда. Опорният пункт се е превърнал в стрелбище. Немските екипажи настъпват уверено, нагло, без да намаляват походната скорост. Те знаят, че са напълно неуязвими. Огънят на противотанковите оръдия избухва по протежение на разкъсаната фронтова линия. Артилерийските разчети припряно дотикват снарядите в затворите. Изстрел, откат, още един изстрел. Звънлив, сух сблъсък на метал в метал разнася ехото над усъкатеното поле. Обикновените бронебойни снаряди безпомощно отскачат от дебелите наклонени плочи. По сивата немска броня остават само белезникави дръскотини от олющена боя. Законите на физиката произнасят безапелационна смъртна присъда на съветската пехота. Сухата аритметика на балистиката е непреклонна. Стандартният бронебоен снаряд е способен да пробие едва 65 мм преграда. Челото на настъпващия танк е защитено от 100 мм хомогенна крупска стомана. Кинетичната енергия тук е абсолютно безполезна. Директният удар се заменя от виенето на рикошета. Рикошетът означава незабавно разкриване и смърт за разчета. Блясъкът на ответния огън заличава маскираното оръдие заедно с артилеристите в кървав прах. Огнеметният танк, модел Т-34, е скрит в дълбок капонир на левия фланг. Маскировъчната мрежа е гъсто покрита с слой сив прах и буци пръст от близките разриви. Вътре, в тясната стоманена кутия, е непоносимо задушно. Нажеженият метал пари по пръстите. Миризмата на разлята нафта се смесва с сетката пот. Командирът на машината, старши лейтенант Виктор Волков, не отлепя лице от гумения наочник на перископа. Той наблюдава хладнокръвния, методичен разстрел на своите позиции. Стоманената армада неумолимо съкращава дистанцията. Волков вижда как фугасен снаряд на «Тигър» разкъсва съседния окоп. Земята се изстрелва към небето като зловещ черен фонтан, разхвърляйки отломки почва. В шлемофона непрекъснато пръщи статичен шум. Ефирът е задръстен от писъците на ранени командири на взводове и панически доклади. Радиостанцията изплюва откъслици от безнадежни съобщения. 31-ви! Горим! Оттегляме се към гората! Дръжте рубежа! Стойте до последно! Ни крачка назад! Волков мълчи. Той сухо анализира векторите на движение на вражеските машини. Оценява скоростта на настъпващия клин. Брои оставащите метри до своите окопи. Радистът преглъща нервно с пресъхнало гърло. Ръцете му конвулсивно стискат цевта на картечницата. Другарю старши лейтенант, ще ни премажат. Гласът на радиста преминава в хрип. Бронята не ги лови. Трябва да се изтегляме веднага. Ще ни изпекат живи в тая дупка. Без паника. Рязко отсича Волков. Чакай заповед. Каква заповед? След 3 минути ще загладят траншеите с веригите си. С нашето оръдие само ще им отраскаме боята. Снарядите отскачат като грах. Казах. Мълчи. Следи десния фланг. Радистът се извърща. Стиснал зъби до изпращяване. Механик-водачът е сграбчил здраво лостовете за управление. Кокълчетата на пръстите му са побелели от крайно напрежение. Двигателят работи на празен ход. Тежката вибрация на корпуса предава ритъма на приближаващата смърт директно в гръбнака. Внезапно ефирът е прорязан от ледения, пресипнал глас на командира на батальона. Волга 3. Аз съм Береза. Спрете пробива.
На всяка цена. Край на връзката. Радистът с рязко движение сваля шлемофона. Това е чиста касапница. Ще ни разгубят с право мерене за секунда. Волков бавно се обръща към екипажа. Лицето му е сиво от наслоените сажди. Очите му са абсолютно спокойни. В тях няма патриотичен унес или отчаяние на обречен човек. В тях работи студеният разчет на инженер, който вижда катастрофално неизправен механизъм и оценява микроскопичните шансове за оцеляване. Задачата трябва да бъде изпълнена. Пехотата бяга. Фронтовата линия се пука по шевовете. Немският брониран клин разпаря дълбоко съветската отбрана. Обичайната танкова тактика води до неминуемо унищожение на машината и екипажа още в първите секунди на открития огневи контакт. Излизането от капонира в челна атака е равносилно на сигурно самоубийство. Кинетиката е мъртва. Снарядите няма да пробият дебелата челна броня дори при стрелба от упор. Волков се връща към разбития перископ. Ситуацията стремително се влошала. Водещият тежък танк внезапно спира на гребена на разровения хълм. Дългата цев на оръдието с масивния дулен спирач, бавно, сякаш е хищник, дебнещ плячка, се обръща към маскираното укритие на съветския танк. Оптиката на немския мерач е уловила случайен отблясък от наблюдателния процеп. Напрежението сгъстява застоялия въздух в тясната кабина до плътността на втвърден бетон. Секундите се разтягат в безкрайни часове чакане на удара. Всеки глух удар на сърцето оттеква като камбана в слепоочията на екипажа. Немската машина замира. Огромното стоманено туловище се извисява над разбитото бойно поле, закривайки хоризонта. Изпускателните тръби бълват плътен синкав дим от форсирания двигател. Куполата завършва завъртането си. Черната бездънна дупка с калибър 88 мм гледа право в очите на Волков. Мерачът взема предварение. Тежкият метален затвор изтраква, дотиквайки снаряда. Смъртта е приключила с изчисленията и се готви за кратък скок. Времето изтича. Волков рязко се откъсва от гумения наочник на перископа. Тежката цев на немското оръдие е застинала на 100 метра. Времето се свива до кратко метално щракване. Кинетиката е мъртва. Законите на балистиката диктуват неминуема смърт. Обикновен бронебоен снаряд няма да пробие крупската стомана. Бронята трябва да бъде изгорена. Волков пада на мръсното, осеяно с изстреляни гилзи дъно на танка. Преди войната е заемал длъжността главен инженер на термитно-заварачен цех в промишления Дзержинск. Той познава до основи границата на течливост на легирания метал. Помни точните температури на топене. Мозъкът му бълва сухи цифри от изчисления. Обикновената щатна огнесмес ще се разлее като безполезно пушещо петно по дебелата челна броня. Заводският изстрел само ще заслепи оптиката на врага за няколко секунди. Нужен е локален температурен ад. Нужен е химически пробив. Волков слича грубия брезент от аварийното съндъче. Пръстите му разбиват стегнатите железни резета до кръв. Вътре в плътни редици са подредени трофейни немски димки и блокчета съветска пиротехническа пудра. Това е директен път към трибунала. Военният устав категорично забранява самоволна модификация на боекомплекта. Особеният отдел никога не прощава повреждането на държавно имущество. Военнополевият съд работи много по-бързо от вражеската артилерия. Волков отхвърля мислите за разстрел. Смъртта от 88 мм снаряд ще дойде след 30 секунди. Смъртта от куршума на чекиста ще настъпи чак утре. Изборът е абсолютно очевиден. Давай ключовете за резервоарите. Глухо отсича Волков през пръщението на рацията. Механик-водачът потреперва с цялото си тяло. Ръцете му са вкопчени до спазъм стоманените лостове. Очите му шарят лихорадочно. „Другарю старши лейтенант, ще гръмнем веднага“, хрипти водачът. „Седим върху пълна бъчва с барут. Ще изгорим живи до основи.“ „Ключовете, бързо! Или точно сега ще ни намотаят на веригите. Изпълнявай!“ Водачът с трепереща ръка подава тежкия гаечен ключ. Волков скъсва оловните пломби от клапаните на пневматичната система на огнехвъргачката. Високото налягане яростно съска, нахлувайки в тясното пространство на бойното отделение. Застоялият въздух мигновено се напоява с гъсти пари на бензин.
мазут и изгоряла изолация. Дишането става физически болезнено. Пълначът в ужас се свива в далечния ъгъл на куполата. Той гледа командира с разширени, встъкленени очи. Въздухът в бойното отделение става тежък, вискозен. Всяко движение изисква колосални усилия на волята. Страхът парализира мускулите, но професионализмът кара ръцете да работят с механична точност. Волков хладнокръвно превръща вътрешността на бойната машина в импровизирана алхимична лаборатория. Той изважда трофеен щик-нож. Студеното острие, с сух, хрущящ звук, разпаря плътните картонени обвивки на немските димки. Едък бял прах се сипе гъсто върху мръсните омаслени парцали. Това е мощен химически окислител. Към него веднага се добавя фина алуминиева пудра. След това идва най-важният, критичен компонент. Волков изважда изпод куртката си стегната плътнена турбичка. Вътре има едри магнезиеви стружки. Разменил ги е от авиационните механици на батальона точно преди месец. Смесването на компонентите става директно върху треперещите му колене. Металът на корпуса непрекъснато вибрира от близките артилерийски разриви. Танкът тежко се подхвърля върху поддаващата почва. Едно единствено грешно движение мигновено ще предизвика детонация. Тон горюча смес ще превърне целия екипаж в овъглена пепел за хилядна от секундата. Волков отмерва идеалните пропорции на горивото и окислителя единствено по усет. Тук няма лабораторни везни. Има само абсолютната мускулна памет на загробелите длани и зверинския инстинкт на професионалиста. Гориво, окислител, катализатор. Той засипва смъртоносния си в прах в празните стоманени гилзи. Твърдо натъпва сместа с дървената дръжка на тежък чук. Триенето на прашинките звучи като стържене на шкурка по оголени нерви. Над главата му се разнася оглушителен грохот. Поредният немски снаряд с звън рикошира от куполата на съседния разбит танк. Ударната вълна удря в ушите. От тавана се сипе ситна ръжда и люспи изсъхнала боя. Волков не обръща внимание на външния свят. Неговият свят се е свил до размерите на месингова гилза. Той внимателно поставя модифицираните капсул-детонатори. Зарядите са готови. Сега е необходимо да се пренастроят дюзите на барутната огнехвъргачка. Стандартното налягане няма да протласка гъстата, наситена с метал огнесмес на нужното разстояние. Изисква се форсирано впръскване. Командирът удира кожата на кокалчетата си, отвивайки запеклата гайка на редуктора. Машинното масло се смесва с гъста тъмна кръв. Вражеската армада отвън продължава неумолимото си движение. Лязъгът на веригите на тежките машини се слива в единен, монотонен тътен. Земята стене под тежестта на хиляди тонове крупска стомана. Волков затваря предпазния клапан на бутилката с гъстен въздух. Той съзнателно изкарва стрелката на манометъра извън червената линия на допуските. Металът на тръбопроводите стене опасно от критичното вътрешно напрежение. Системата е готова да се пръсне всяка секунда. Рискът от самовзривяване нараства хилядократно. Едра, тежка капка солена пот се откъсва от мръсното чело на Волков. Тя бавно пада надолу. Капката удря точно върху оголения контакт на електрическия спусък. Разнася се сухо, рязко пръщене. Късото съединение мигновено избива ярка синя искра. Времето напълно спира. Сърцата на тримата членове на екипажа замират в гърдите им. Дишането пресеква. Искрата зловещо пламва и изгасва точно на 1 милиметър от открития запалителен барут на модифицирания снаряд. Тишината притиска разкъсаните тъпанчета с уловна тежест. Смъртта отново премина наблизо, едва докосвайки лицата им с ледения си дъх. Волков изтрива остатъците от пот с мръсния си ръкав. Той внимателно вкарва първия смъртоносен заряд в горещия затвор. Ключалката на оръдието сухо изштраква, затваряйки стоманения капан. Капанът е готов. Въздухът вътре в бойното отделение се сгъстява. Кислородът стремително изгаря. Дишането става физически болезнено. Гърлото се свива от сух, корав спазъм. Огнеметният танк Т-34 се е превърнал в задушна стоманена гробница. Машината е застинала в дълбока засада.
на фланга на разбитата, преорана от снаряди височина. Но около кипи локален ад. Тежките фугаси разкъсват земята. Осколките с виене секат прашната маскировъчна мрежа. Хищните огловати кутии на немската тежка бронетехника бавно пълзят напред. Те методично настъпват на дистанция за сигурен изстрел. Земята ритмично се тресе. Всяко движение на многотонните вериги предава глуха вибрация директно в костите на екипажа. Смразяващ, лепкав ужас сковава движенията. Животински страх парализира опънатите мускули. Пълначът седи на мръсното, затрупано с гилзи дъно. Ръцете му силно треперят. Той здраво е прегърнал резервния снаряд. Той отлично разбира абсолютната безнадежност на текущата ситуация. Излизането в открито гневи бой срещу такава броня означава мигновена кремация. Сухожилията на механик-водача звънят от крайно напрежение. Той се е вкопчил до смърт в лостовете за управление. Кокалчетата на пръстите му са побелели. Очите му непрекъснато следят тясната, покрита с прах ивица на триплекса. Старши лейтенант Волков не откъсва поглед от окуляра на командирската панорама. Оптическата система леко трепти от близките артилерийски разриви. В кръста на прицела неотвратимо израства масивна сива туша. Водещият тежък танк на врага с хрущене прекършва редките храсти. Широките вериги смилат почвата в еднородна каша от кал. Дългата цев на смъртоносното оръдие заплашително се поклаща в такт с движението на машината. Немският командир е абсолютно уверен в своята тотална неуязвимост. Машината му не е по зъбите на щатните съветски калибри. Той изобщо не очаква удар от незабележимия земен хълм. Не подозират, че в цевта на маскираното оръдие е затворена импровизирана химическа смърт. Волков оценява обстановката с леденото спокойствие на пресметлив инженер. Челната броня на врага е абсолютно непробиваема. Бордовете са надежно прикрити от дебели стоманени екрани. Единственото критично уязвимо място е тясната кръгова цепка в основата на куполата. Стикът между масивната купола и тежкия брониран корпус. Да се оцели там от голямо разстояние е физически невъзможно. Изисква се ювелирен снайперски изстрел от упор. Директен огневи контакт на ръба на гарантираното самоубийство. Капанът се гради единствено на максималното сближаване. Немците трябва да бъдат пуснати съвсем близо. Дистанция 200 метра. Хрипти мерачът. Мокрите му от под пръсти конвулсивно стискат металните маховици за насочване. Гласът му преминава в сипене. Другарю старши лейтенант, време е да бием. Ще ни забележат. Ще ни изпекат живи. Чакай. Отсича Волков с туманен, безжизнен глас. Дръж целта. Не мърдай. Вражеската армада продължава неумолимото си движение. Рязкото изтракване на щифтовете на веригите бие по опънатите оголени нерви. Мощният двигател реве, изхвърляйки гъсти кълба синка в дим. Немският механик-водач рязко превключва предавка. Сухото метално стържене на трансмисията се чува отчетливо през дебелата броня на съветския танк. Разстоянието стремително се стопява. Смъртта идва съвсем близо. Тя гледа право в очите през лещите на прицела. 100 метра. Мерачът диша тежко на пресекулки. Едка пот залива очите му. Не бива да мига. Те идат право срещу нас. Ще видят хълма. Чакай. Дръж основата на куполата в кръста. Нито звук. Водещият танк внезапно намалява скоростта. Веригите стържат по натрушените камъни. Куполата започва бавно, неотвратимо завъртане. Командирът на вражеската машина е забелязал неестествените очертания на маскираното укритие. Тъмното, бездънно гърло на оръдието се разгръща право към позицията на Волков. Напрежението в кабината достига критична точка. Секундите текат като гъста лепкава смола. Сега ще удари тежък бронебоен снаряд. Той лесно ще пробие наклонената броня, превръщайки екипажа в кървава кайма. «Механик, позиция 2, давай!» изръмжава Волков. Механик-водачът яростно дърпа към себе си тежките стоманени лостове. Двигателят изревава на максимални обороти. Машината рязко се втурва напред. Веригите с гръмко хрущене
Изтръгват сухи буци пръст. Танкът изкача от укритието. Внезапният маньовър разваля прицела на немския мерач. Тежкият вражески снаряд със свистене разпаря нажежения въздух. Смъртоносната болванка преминава на броени сантиметри над куполата. Мощна ударна вълна удря по бронята. Оглушителен звън бие по тъпанчетата на екипажа. Съветският танк излиза на нова огнева позиция под шквален картечен огън. Дистанцията се съкращава до абсолютния самоубийствен минимум. 50 метра. Огромната сива купола с грубо нарисуван кръст напълно запълва окуляра на прицела. Вижда се всяка метална нита. Виждат се дълбоките дръскотини по крупската стомана. Ясно се вижда дебелият заварачен шеф в основата на куполата. Идеална, беззащитна цел. Огън! Кратко изкомандва Волков. Мерачът със сила натиска тежкия педал на спусъка. Ударникът рязко удря по модифицирания капсул. Запалителят мигновено сработва. Импровизираният химически заряд ярко избухва в горещия затвор. Налягането на газовете мигновено достига червената отметка. Цевта на оръдието се дръпва назад в твърд, кратък откат. Миризмата на изгорял барут удря в ноздрите. Модифицираният снаряд с вой излита от дулния спирач. Той не носи в себе си безполезна кинетична енергия. Той носи нестабилен, ръкотворен ад. Разстоянието от 50 метра снарядът преодолява за неуловима част от секундата. Траекторията е идеална. Болванката удря точно в тясната цепка. Тя с размах се врязва право в стика между тежката купола и корпуса на водещия немски танк. Зарядът не пробива бронята. Той се заклещва здраво в стоманения шеф. Разнася се само глух, тежък метален трясък. Удар. Бронята издържа кинетичното въздействие. Снарядът заседна в основата на куполата. А след това настъпва секунда на абсолютна звънтяща тишина. Изстрелът не даде видим резултат. Немският танк не избухна. Куполата на врага замръзна. Оръдието все още гледа точно към съветската машина. Въздухът престава да навлиза в белите дробове на Волков. Екипажът се вкаменява по местата си. Времето напълно спира. Капанът щракна. Но самоделният механизъм на смъртта взе фатална пауза. Тишината притиска слепоочията като пудова тежест. Животът на целия екипаж увисна на най-тънка нишка пред лицето на настъпващата катастрофа. Хилядна от секундата разкъсва звънтящата тишина. Върху сивата броня на водещия тежък танк избухва ослепителна бяла звезда. Импровизираният химически запал сработва без грешка. Термитната смес се впива в стика на основата на куполата. Температурата на локалния удар мигновено скача до 2500 градуса. Физиката на свръхвисоките температури влиза в своите безмилостни права. Крупската стомана не издържа. Тя губи молекулярната си здравина за един неуловим миг. Легираният метал променя агрегатното си състояние. Непробиваемата челна защита потича като гъст жълт восък. Кинетиката спря, но химията продължава своята разрушителна работа. Дъговата заварка е пренесена от заводската площадка директно на бойното поле. Ослепителният бял пламък реже стоманата без най-малко съпротивление. Пръски на жежена шлака летят на всички страни, подпалвайки сухата прашна трева. Разтопеният метал намира микроскопични пролуки в заваръчните шевове. Огнената река пробива директен път към вътрешността на бойното отделение на вражеската машина. Нажежените капки смъртоносен дъжд падат върху хидравличните задвижвания и откритите барутни заряди. Немският танк мигновенно се превръща в ревяща доменна пещ. Застоялият кислород изгаря за секунда. Вътрешното налягане рязко разкъсва преградите. Пламъкът жадно поглъща боекомплекта. Огънят достига до стелажите с осколочно-фугасни снаряди. Настъпва колосална обемна детонация. Глух, утробен удар жестоко разтърсва земята. Взрив с огромна сила разкъсва дебелия бромиран корпус отвътре. Многотонната купола с трясък се откъсва от основата. Огромно парче мъртва стомана излита във въздуха, бълвайки гъсти стълбове черен мазен дим. Мощна ударна вълна удря жестоко съветската машина. Бронята жално стене, поемайки градушка от осколки. Екипажът на огнеметния танк
не празнува победата. Време за човешки емоции не съществува. Има само тежка и изтощителна мъжка работа. Конвейерът на унищожението е пуснат на пълни обороти. Хората вътре в нажежената стоманена кутия действат абсолютно механично. Точните, премерени до милиметър движения напълно заменят страха. Целта е унищожена. Сухо констатира мерачът. Пресипналият му глас е лишен от всякакви интонации. Той вече яростно върти стоманените маховици, прехвърляйки прицела върху следващата машина. Сусколучен. Зареждай. Отсича Волков с метален глас. Той нито за част от секундата не отлепя лице от гумения наочник на командирската панорама. Пълначът с рязко движение отваря горещия бордови стелаж. Плътните му брезентови ръкавици отдавна са овъглени от непрекъснато растящата температура. Голите му пръсти сграбчват тежкия стоманен цилиндър. Месинговата гилза безмилостно гори незащитените длани. Мускулите на гърба му се свиват в мъчителен спазъм от непоносимото статично напрежение. Той се извръща в непоносимо тясното пространство на бойното отделение. Лакътят му се удря силно в масивния затвор на оръдието. Кожата мигновено се удира до кръв, до самото месо. Рязката болка потъва в кипящия адреналин. Гъста тъмна кръв залива мръсния горещ метал. Пълначът с колосално усилие дотиква новия модифициран снаряд в димящия отвор. Тежкият клиновиден затвор със сух метален звук се затваря, едва не откъсвайки плъзгащите се пръсти на човека. Готово, хрипти боецът. Той пада тежко на колене, поглъщайки конвулсивно нажежения, отровен от едките барутни газове въздух. Горящите, безформени останки от първия тежък танк напълно преграждат пътя на останалата колона. Немският строй се разпада. Идващата след него самоходна артилерийска установка рязко набива спирачки. Широките стоманени вериги със страшен скрежет раздират сухата почва. Немският механик-водач отчаяно се опитва да даде назад. Огромната бронирана рубка започва бавно да се завърта. Машината подлага под удара уязвимия си плосък борт. Това е абсолютно идеалният момент за втория изстрел. Волков хладнокръвно улавя огромния сив силует в кръста на оптическия прицел. Прицел 40. Борт. Огън. Мерачът със сила натиска тежкия педал. Засичане. Ударникът глухо удря в абсолютна пустота. Капсулът на импровизирания химически снаряд мълчи. Самоделната алхимия дава критичен отказ. Снарядът засяда здраво в нажежената цев на оръдието. Напрежението в кабината мигновено скача отвъд границите на човешките възможности. Скъпоценните секунди стремително изтичат между пръстите. Заседналият боеприпас с нестабилен термитен пълнеж започва стремително да се нагрява от нажежените стени на затвора. Неконтролируемата детонация вътре в собствената купола става въпрос на няколко кратки мига. Смъртта отново се завръща в кабината. Засичане! Хрипти мерачът. Мокрите му от пот ръце конвулсивно дърпат стоманения лост на ръчния екстрактор. Затворът е заклинил напълно. Парче деформиран от джегата месинг е заседнало здраво в метала. Волков незабавно захвърля перископа и грабва тежък стоманен лост от комплекта с инструменти. Грубата механична повреда изисква също толкова груба физическа сила. Командирът замахва и стоварва тежкия железен прът върху заклинилия клин на затвора. Ярки искри се сипят върху напоената с мазут троба. Удар. Още един съкрушителен удар. Отвън вражеската самоходка завършва маневрата си. Дългият ствол на противника неумолимо се спуска, насочвайки мерника към маскираната позиция на съветската машина. Остават точно 2 секунди живот. Третият мощен удар с лоста най-после избива непокорния затвор. Димящата, дефектна месингова гилза пада със звън върху железния пот на бойното отделение. Бял, отровен химически прах се сипе гъсто върху нажежените метални листове, моментално изпълвайки затвореното пространство с задушлив, разяждащ дим. «Зареждай!» реве Волков, като гласът му напълно надвиква оглушителния грохот на форсираните танкови двигатели от вражеската колона. Раненият пълнач отново хвърля измъченото си тяло напред.
Той сляпо грабва следващия тежък снаряд. Прясна кръв от ожулените му ръце се плъзга по гладката повърхност на метала. Той вкарва боеприпаса в цевта с едно непрекъснато, отчаяно движение. Затворът се затваря с рязко щракване. Смъртоносният конвейер възстановява нарушилия се ритъм. Оръдието отново е насочено към вражеската самоходка. Дистанцията остава същата – смъртоносни 50 метра. Мерачът не чака повторна команда от командира. Кракът му притиска здраво педала на спуска към железния пот. Оглушителният трясък от изстрела удря по разкъсаните тъпанчета. Откатът изхвърля тежкия казенник назад. Нова порция нестабилен химически ад се устремява към целта. Войната не дава време за отдих. Вътре в съветската машина продължава непрекъснатият цикъл на тежък физически труд. Изхвърляне на гилзата. Зареждане на нов снаряд. Лязък на затвора. Изстрел. Въздухът става абсолютно негоден за дишане. Температурата вътре в танка неумолимо наближава 60 градуса. Хората плуват в пот и кръв. Задушават се от отровните изпарения на изгарящия химически реагент. Но продължават методично да унищожават настъпващата стомана. Инженерният разчет и грубата животинска сила са се слели в единен часовников механизъм. Всеки член на екипажа се е превърнал в бездушно зъбно колело в гигантския конвейер на унищожението. Спирането на този механизъм означава незабавна смърт. Ударната вълна от детонацията на челната машина разсейва гъстия черен дим. Останалите тежки немски танкове стремително се съвземат от първоначалния шок. Стоманената армада осъзнава източника на заплахата. Илюзията за неуязвимост е разрушена. Дългите 88 мм стволове се задвижват синхронно. Масивните куполи с тежък хидравличен шум се завъртат към незабележимия земен насип. Немците престрояват бойния ред в движение, обръщайки неуязвимите си челни плочи към позицията на съветския танк. Ловците разкриха засадата. Смъртоносната въртележка набира обороти. Вътре в огнеметния Т-34 няма абсолютно нищо за дишане. Температурата уверено прехвърля всички мислими граници. Въздухът се е превърнал в нажежен отровен газ, състоящ се от барутни изпарения, пари от изпаряващ се мазут и токсичен химически дим. Самоделната химия вътре в бойното отделение е крайно нестабилна. Зарядите с магнезиеви стружки и трофеен барут се нагряват от нажежените стени на казенника и разпръснатите по пода изстреляни месингови гилзи. Металните цилиндри със самоделна смърт стават непоносимо горещи на пипане. Едно невнимателно движение, една случайна искра от статично електричество или рязък удар и целият екипаж мигновено ще се изпари в изригване на бял пламък. Рискът от самовзривяване нараства с всяка изминала секунда. Хората седят върху огромна барутна бъчва с тлеещ къс фитил. Цел 2. Вдясно 30. В кърмата. Огън. Хрипти Волков. Гърлото му е напълно изгорено от едките химически пари. Гласът му звучи като стържене на ръждясал метал по стъкло. Мерачът е прилепнал с влажното си от пот лице към гумения накрайник на прицела. Той механично изпълнява заповедта, въртейки тугите маховици с потна плъзгаща се хватка. Изстрел. Откат. Тежкият казенник изплюва с лязък димящата гилза. Поредният модифициран заряд заминава към настъпващия враг. Снарядът точно прошива масивните метални решетки на моторното отделение на немската машина. Законите на химията отново отменят дебелината на бронята. Свръхвисоката температура разтапя стоманените жалузи. Горящият течен магнезий залива като неудържим водопад мощния карбураторен двигател. Горивните магистрали се пукат от мигновената температурна разлика. Лепкав, всепоглъщащ пламък обхваща моторното отделение. В сивото украинско небе се издига мазен, непроницаемо черен стълб, гъст дим. Механизмът на войната дава поредната тежка засечка. Втората вражеска машина се превръща в неподвижна погребална клада. Екипажът панически напуска горящия танк, попадайки веднага под кинжалния картечен огън на пехотата. Но останалата армада продължава да натиска. Трети тежък танк улавя съветската машина в кръста на Цайсовата оптика. Немският мерач безмилостно натиска педала на спуска.
Оглушителен грохот раздира пространството. Тежкият бронебоен снаряд разпорява нажежения въздух с писък. Удар с колосална сила разтърсва огнеметния танк. Металът стене жално и страшно, поемайки ужасяващата кинетична енергия. Екипажът е захвърлен със сила към нажежените стоманени стени и ръбестите казенници. От тавана се изсипва град от остра желязна окалина и отчупена боя. «Механик, назад!» реве Волков, изплювайки гъста солена кръв от прехапаната си устна. Водачът яростно дърпа към себе си тувите лостове за управление. Двигателят вие напрегнато, изхвърляйки кълба сивкави изгорели газове. Танкът рязко се дръпва назад, изплъзвайки се от повторния прицел, но лявата страна неестествено пропада. Чува се страшен, силен, стържащ звук, откъсащ се легиран метал. Ответният вражески снаряд не е пробил челната броня. Той се е плъзнал под опирателната, издълбавайки дълбока бръзда в наклонения лист, и е ударил право в ходовата част. Ленивецът е разбит на парчета. Масивните стоманени тракове се свличат с грохот на земята, дрънчейки с избитите си щифтове. Веригата безпомощно се разстила по калната, изровена почва. Съветската машина е парализирана. «Веригата падна! Стоим!» крещи механик-водачът през лясъка на метала. В гласа му звучи студена обреченост. Неподвижният танк в съвременния маневрен бой живее не повече от 10 секунди. Те са се превърнали в идеална, прикована към земята мишена. Немците мигновено преценяват ситуацията. Поредната тежко бронирана машина уверено изпълзява и зад димящите останки на своите другари. Дистанцията стремително се съкращава. Вражеският купол методично се насочва към обездвижената съветска цел. Немските танкисти се готвят за хладнокръвен разстрел от упор. Изтеглянето е физически невъзможно. Напускането на машината под шквален огън на открита местност е сигурна смърт. Вътре в танка температурата достига критична, смъртоносна точка. Капки пот се изпаряват със съскане върху нажежената броня. Зарядите в стелажите са готови да детонират от всеки по-силен удар. «Зареждай!» Командата на Волков разрязва гъстия, изпълнен със смърт въздух като безмилостен удар с камшик. В нея няма нито капка паника. Само сухо констатиране на неизбежния факт. Те ще приемат последния бой точно тук, без да отстъпят нито на милиметър. Пълначът удира остатъците от кожа от окървавените си длани. Той изтръгва от нажежения метален стелаж последния самоделен химически снаряд. Металът жестоко гори ръцете му през умъртвената, покрита с мехури плът. Боецът вкарва нестабилния заряд в горещата цев с едно точно премерено движение. Клиновият затвор се затваря рязко, едва не откъсвайки пръстите му. Мерачът не чака корекции от командира. Той удря със сила по педала на спуска, прицелвайки се право в настъпващата стоманена стена. Изстрел. Поредното ослепително изригване на бял термитен пламък озарява бойното поле. Модифицираният заряд се впива с чудовищна сила в основата на вражеския купол. Химическата реакция мигновенно прогаря многослойния шев от крупска стомана. Нажеженият разтопен метал пробива навътре в бойното отделение на немския танк. Той пада право върху отворените барутни заряди, подготвени за смъртоносния изстрел по съветската машина. Ударна вълна с колосална мощ разтърсва разкъсаната земя. Вътрешната детонация на огромния боекомплект разкъсва вражеската машина на безформени парчета. Многотонният купол с обезобразената дълга цев се откъсва от корпуса с ужасяващо желязно стържене. Той полита във въздуха на 10 метра, преобръща се тежко и се сгромолясва върху калната земя с глух, разтърсващ почвата тътен. Ревящ пламък излиза с бучене от отвореното гърло на разкъсания корпус. Механизмът на войната спря, задавяйки се със собствената си кръв и стомана. Боят продължава точно 14 минути. Секундната стрелка на механичния хронометър отброява времето абсолютно хладнокръвно и безмилостно. За този микроскопичен отрязък от вечността, непобедимата немска армада губи 5 от най-новите си тежки бронирани машини. 5 стоманени крепости, създадени в заводите на Райха за тотална доминация на бойното поле, се превръщат в пламтящи братски могили. Системата претърпява критичен,
невъзвратим срив. Идеалната машина за настъпление се задавя в собствената си кръв и разтопен метал. Немските екипажи не разбират физиката на случващото се. Те виждат как неуязвимата им защита се топи от попаденията, идващи от незабележимото земно прикритие. Дебелата челна броня, способна уверено да издържи директен кинетичен удар от всеки съветски щатен калибър, тече под въздействието на самоделната химия. В радиоефира на врага нараства неконтролируема паника. Студеният тактически разчет е заменен от животински ужас пред неизвестното разрушително оръжие. Оцелелите танкисти наричат това черна магия. Те развалят прецизния боен строй. Идеалният, отработен на полигоните механизъм за атака, се разпада на парчета. Тежките машини започват безразборно, в сляпо бързане да отстъпват назад. Водачите яростно дърпат тугите лостове за управление, безмилостно изнасилвайки сложните трансмисии. Широките вериги отчаяно стържат по изовечената от взривовете почва. Земята хвърчи изпод траковете. Огромна стоманена махина на десния фланг се опитва спешно да се завърти под непрекъснатия прицелен огън. Механик-водачът на врага се поддава на паниката и допуска фатална грешка. Той не преценява радиуса на завой върху разбитата свличаща се земя. Многотонната сива туша се накланя настрани. Лявата верига напълно губи сцепление с ръба на дълбоко пясъчно дере. Танкът се сгромолясва надолу, тежко, с оглушителен метален лясък. Куполът стърже със сила по камъните, смачкайки тънките калници и чупейки бордовите екрани. Машината се преобръща с дъното нагоре, безпомощно излагайки тънката броня на уязвимата си отроба. Остатъците от разгромения танков клин поспешно се изтеглят в спасителната низина. Врагът излиза от зоната на поражение. Настъплението окончателно се разбива в локалния термичен ад. Волков не откъсва възпалените си очи от окуляра на командирската панорама. Лицето му е стегнато от кора засъхнала солена пот и гъсти мазни сажди. Целите се изтеглят бързо. Сухо хрипти мерачат. Мокрите му ръце конвулсивно стискат стоманените маховици на прицела. Дишането му е накъсано, тежко. Разрешете да бием в движение. Ще ги стигнем в кармата. Прекрати огъня. Оръдието е критично прегрято. Гласът на Волков звучи глухо, монотонно, без нито една емоция. Пестете химията. Чакайте. Те остават парализирани вътре в своя разбит танк. Свалената верига е приковала намертво многотонната кутия към тази преорана височина. Всяко движение на затаилата се вражеска артилерия или пехота може да стане фатално за тях. Напрежението не изчезва. То просто променя формата си, превръщайки се в гъсто, лепкаво очакване на повторен удар. Войната никога не прощава загубата на бдителност. Екипажът продължава да седи върху барутна бъчва, пълна догоре с нестабилен експлозив. Самоделните снаряди в нажежените стелажи могат да се детонират самопроизволно във всяка част от секундата. Бойното поле бавно потъва в тежка, притискаща тишина. Оглушителният грохот от оръдейните изстрели е заменен от често сухо пръщене на горящ метал и глухи гърмежи от взривяващи се боекомплекти вътре в разбитите корпуси. Черен, неестествено гъст дим закрива сивото украинско небе с плътна, непроницаема пелена. В застиналия въздух виси непоносима смрад на изгоряло дизелово гориво, разтопена гума от бандажите и овъглена плът. Цялата земя пред позицията е осеяна с изкривен, мъртъв метал. Гордостта на немската инженерна мисъл е напълно унищожена от студения разчет на съветския химик. 88 мм оръдия, които някога сееха смърт и паника, сега са чудовищно стопени. Свръхвисоките температури са обезобразили идеалната геометрия на дебелите цеви. Те са огънати като мек пластилин и гледат безпомощно към изгорената черна земя. Бронираните листове са изтърбушени от чудовищната сила на вътрешните детонации. Заваръчните шелове са разкъсани. Масивните опорни ролки са изтръгнати от балансирите и захвърлени на десетки метри. Желязната сметка на този жесток бой е платена изцяло. «Гледайте в 4 очи!» цеди Волков през стиснати зъби. Той грубо изтрива оптиката с парцал. «Със сигурност ще извикат минохвъргачките.
Секторът за обстрел да не се променя. Разбрано, командире, отвръща механик водачът, отпускайки безсилно глава върху приборното табло. Държим рубежа. Оцеляването в боя не е краят на мръсната работа. То е само кратка пауза преди нова катастрофа. Капанът изпълни смъртоносната си функция, но ловците сами се превърнаха в неподвижна мишена. Отпускането е строго забранено. Въздухът вътре в бронираната кутия стремително се сгъстява. Кислородът е напълно изгорял. Мястото му е заето от тежка гадна смес. Отровният химически дим разяжда лигавицата. Парите от изгорелия магнезий жестоко дерат гърлото. Миризмата на нажежен до червено легиран метал се смесва намертво с гъстата воня на човешка пот. Огнеметният Т-34 се превръща в херметичен капан, запълнен догоре с задушлив газ. Тишината удря по тъпанчетата по-силно от фугасен взрив. Звънтящият шум в ушите заглушава пръщенето на изтиващата броня. Екипажът седи неподвижно. Адреналинът стремително напуска кръвта. На негово място веднага идва токсична, уловна умора. Мускулите губят тонус. Телата на бойците омекват. Никаква бравада. Никакви викове на радост. Измъчените хора просто се опитват да поемат следващия си дъх. Волков бавно сваля шлемофона. Движенията му коства огромни усилия. Ръцете му треперят с лек, неконтролируем тремор. Пръстите му са схванати от силен гърч. Нервната система е изтощена до абсолютния си физически предел. Мозъкът категорично отказва да обработва външна информация. Те току-що работиха по самия ръб на бръснача. Едно грешно движение, един излишен градус температура вътре в казенника, една дефектна немска димка и щяха да се превърнат в шепа сива пепел върху желязното дъно. Гражданските знания на инженера-химик спряха вражеския брониран клин. Законите на термодинамиката спасиха живота им. Формулите от университетския справочник се оказаха по-здрави от крупската стомана. Но цената на това спасително знание са изпепелените нерви. Волков гледа почернените си длани. Кожата е покрита с дълбоки изгаряния и набита мазутна мръсотия. Той методично оглежда вътрешността на танка. Нажежените месингови гилзи гъсто усеяват пода. Металът все още излъчва непоносима горещина. Остатъците от самоделната термитна смес клеят слабо в тъмните ъгли на бойното отделение. Бял отровен прах покрива на равен слой всеки квадратен сантиметър от пространството. Приворите са покрити с плътни сажди. Електрическият вентилатор бръмчи напрегнато, но абсолютно не се справя с плътния облак токсичен газ. «Люковете!» хрипти Волков. Гласът му звучи глухо и пречупено. Гласовите връзки са жестоко обгорени от теткия дим. «Отваряй, ще се задушим!» Пълначът се изправя трудно на омекналите си крака. Той се хваща здраво за масивната стоманена ръкохватка на куполния люк. Металът е силно нажежен. Боецът стиска зъби, игнорирайки острата болка от изгорената кожа. Той бута тежкия брониран капак нагоре. Люкът е заклинил. Деформацията на корпуса от близките взривове е изкривила намертво стоманените панти. «Не става, командире!» сипи пълначът. Той се накланя тежко върху ръкохватката с цялото си тегло. «Заяло е здраво!» Механик-водачът мълчаливо напуска поста си. Той се подтяга тежко на ръце и застава плътно до пълнача. Двама изтощени мъже синхронно удрят с рамене в дебелата стомана. Удар. Още един силен удар. Грубата физическа сила работи срещу изкривения метал. Люкът поддава със силно стържене. Тежкият капак се отваря назад с метален лясък. В бойното отделение рязко нахлува поток от сив, пропит с барутни изпарения въздух. Но сега той изглежда абсолютно чист. Екипажът жадно, конвулсивно гълта кислород. Белите дробове горят като в огън. Започва тежка, накъсана кашлица. Токсичният дим бавно и неохотно напуска стоманената кутия. Мерачът се слича безсилно долу. Той просто пада по гръб върху горещия капак на трансмисията. Калният му комбинезон моментално се напоява с машинно масло. Очите му са абсолютно стъклени. Лицето сиво, изострено. Той гледа в тавана на купола с безсмислен, празен поглед. «Живи сме!»
Сухо констатира механик-водачът. Той размазва калната пот с горната част на дланта си, оставяйки по лицето си широка черна ивица. Измъкнахме се на косъм. Късметът е само за глупаците, равно отговаря Волков. Той продължава да седи неподвижно на мястото на командира. Измъкна ни химията и правилната доза окислител. Мислих, че ще изгорим точно тук, шепне мерачът, без да откъсва поглед от железния таван. Когато гилзата заклини здраво, вече бях готов. Бях се примирил. Да мислиш не е твоя задача. Пресича го остро Волков. Твоята задача е на време да натискаш педала на спуска. Разговорът прекъсва веднага. Думи повече няма. Смисъл от излишни приказки също. Психологическата граница е напълно премината. Те изпълниха точно неизпълнимата заповед. Спряха пробива на тежката броня. Унищожиха предовата техника на врага с самоделни заряди на цена от няколко копейки. Но сега това няма абсолютно никакво значение. Значение има само студеният въздух, който влиза с хриптене в дробовете. Значение има това, че сърцето продължава да бие ритмично в гръдния кош. Волков изважда от джоба на куртката си силно смачка на папироса. Пръстите му механично пречупват сухия тютюн. Той щраква с трофейна запалка. Слабо пламъче осветява измъченото му лице. Дълбоко дръпване. Едкият тютюнев дим изтласква остатъците от химическото задушаване от дробовете му. Той гледа внимателно хората си. Те дишат. Това е единственият сух остатък от изминалите 14 минути бой. Токсичната умора троши костите. Тя изсмуква и последната енергия от напрегнатите мускули. Пълначът седи клекнал, втренчен тъпо в обезобразените си длани. Големите мехури от силните изгаряния вече започват да се пукат, отделяйки прозрачна течност. Болката ще дойде малко по-късно, когато адреналиновата блокада окончателно отмине. Сега той е просто парче жива плът, програмирано да зарежда тежки цилиндри в казенника на оръдието. Биологичният механизъм изпълни функцията си. Механизмът изисква спешно охлаждане и дълга почивка. Извън разбития танк цари тежка мъртва тишина. Тя изглежда неестествена и плашеща. Само вятърът гони едкия барутен дим по осеяното с дълбоки кратери поле. 5 черни овъглени останки от вражески машини продължават да пушат силно в далечината. Това е прекият резултат от сухия професионализъм. Това е равносметката от мръсната, тежка работа, свършена абсолютно без ни най-малък намек за илюзорен героизъм. Правилното действие винаги ражда правилен резултат. Провери боекомплекта, сухо команда Волков. Гласът му е лишен от интонации. Това е просто поредният ред в дългия мислен списък с необходими инструкции за оцеляване. Изхвърли всички дефектни шашки, веднага, преди да дойдат техниците. Изпълнявам. Безжизнено отвръща пълначът. Той бавно отделя тежкото си тяло от горещата броня. Всяко действие сега изисква колосално волево усилие. Боецът започва методично да преглежда остатъците от самоделния химически арсенал. Няколко гилзи са се деформирали силно от запределната температура вътре в бойното отделение. Белият прах се е изсипал гъсто на пода. Смъртоносната заплаха все още е вътре в парализираната машина. Пълначът събира повредените заряди и един по един ги изхвърля навън през отворения куполен люк. Металните цилиндри падат глухо върху меката, преорана от взривовете земя. Танкът бавно изстива. Легираната стомана ритмично пука, свивайки се от рязкото падане на температурата. Смъртоносната граница е премината, но локалната война не е свършила. Внезапно, ревът на мощен автомобилен двигател раздира жестоко звънтящата тишина. До борда на ударения танк стремително се приближава прашен джип. Веднага след него рязко спира колата на особения отдел на контраразузнаването. Братите се хлопат. Чуват се резки, безапелационни команди. Войната за оцеляване приключи. Веднага започва хартиеният фронт. Влажната землянка на щаба на батальона смърди на ефтина махорка, гниещи иглички и застояла човешка пот. От ниския таван от дебели трупи непрекъснато капе мътна подпочвена вода.
Студените капки се разбиват с глухо туптене в калния дъщин пот. Глухата керосинова лампа хвърля накъсани, трептящи сенки върху неравните стени. Старши лейтенант Виктор Волков стои абсолютно изправен посред тясното помещение. Лицето му е покрито с плътна маска от мазут, урадейни сажди и засъхнала кръв. Калната, разкъсана на лактите гимнастирка, е пропита до край с отровен химически дим. Той диша тежко и накъсано. Всяко вдишване отеква с тъпа болка в изгорените му дрогове. Мускулите на гърба му се свиват в мъчителен спазъм от скорошното пренапрежение. Срещу него седи следователят от СМЕРШ, капитан Одинцов. Гимнастирката на особиста е идеално изгладена. Нито една излишна гънка. Лъснатите хромови бутуши блестят приглушено в полумрака на землянката. Върху грубата маса от нерендосани дъски лежат спретнато подредени листове хартия. До тях почива изкривена, разрязана с нож за консерви, месингова гилза от танково оръдие. Това е веществено доказателство. Пряка улика. Билет в една посока. Повреждане на държавно бойно имущество. Студеният, лишен от всякакви емоции глас на Одинцов, методично реже гъстата тишина. Умишлено увреждане на държавна собственост в условия на военно време. Плюс самоволна модификация на щатни боеприпаси в бойна обстановка. Това е пряк саботаж, старши лейтенант. Следователят от контраразузнаването бавно вдига очи към командира на танка. В погледа му няма нито капка омраза, нито съчувствие. Там действа безупречна, безмилостна бюрократична машина. Машина, която абсолютно не разбира механиката на оцеляването на предната линия и оперира единствено с параграфите на суровите военни устави. Превърнали сте поверената ви бойна машина модел Т-34 в саморъчно направен барутен погреб. Продължава методично да отсича Одинцов. Изложили сте на смъртен, абсолютно неоправдан риск целия екипаж. Грубо сте нарушили пряката забрана на командването за каквито и да било самоволни полеви експерименти с нестабилни химически вещества. Разбирате ли последствията? Волков мълчи. Гледа право пред себе си. Пред възпалените му очи все още се топи дебелата круповска стомана. В контузените му уши непрекъснато чу оглушителният грохот на детониращия немски бойкомплект. Унищожих 5 от най-новите тежки машини на противника. Сухо отсича Волков. Гласът му скърца като несмазана танкова верига. Гърлото му е напълно изгорено от едките пари на горящия магнезий. Обикновеният бронебоен снаряд не пробива челната броня на врага дори от 50 метра. Кинетичната енергия там е абсолютно безсилна. Законите на балистиката не работеха. Приложих химическа реакция. Локално насочено нагряване до 2500 градуса. Физиката проработи безотказно. Задачата по задържане на рубежа е изпълнена. Вражеският брониран клин е напълно разбит. Пехотата е спасена. Одинцов рязко става от масата. Тежката дървена табуретка отхвърча към стената от трупи с противно стържене. Капитанът с бързо движение взема от масата деформирана месингова гилза. Белият прах от трофейна димна шашка се сипе на тънка струйка право върху подредените щабни документи. Задачата била изпълнена. Гласът на особиста се налива с тежка уловна стомана. Вашата самоделна химия е критично нестабилна. Техническата експертиза потвърждава прекомерен риск от случайна детонация. Едно невнимателно движение по неравностите, едно пряко попадание на малка осколка в купола, случайна искра от лоша инсталация и танкът ви щеше да се изпари заедно с хората. Това е гарантиран взрив на боекомплекта. Заплахата от военно-полеви трибунал става физически осезаема. Тя тежи върху отпуснатите рамене на танковия командир, по-силно от многотонния купол. На фронта съдят победителите. Съдят ги бързо, твърдо и безмилостно. Разстрелната команда работи точно, като смазан заводски конвейер. Оправдателни присъди за такива нарушения тук не се издават. Вие не сте цивилен инженер в дълбока тилова лаборатория, натъртва Одинцов, отделяйки всяка дума. Вие сте командир на бойна машина. Длъжен сте да действате строго според утвърдената инструкция.
Нямали сте абсолютно никакво право да забърквате термитните смеси на коляно, в тясното бойно отделение, под шквален вражески огън. Това е престъпна небрежност. Волков не откъсва тежкия си възпален поглед. Той абсолютно спокойно издържа на натиска на особиста. Пределната умора блокира всеки страх. Човек, преживял истински ад вътре в нажежена стоманена кутия, престава да се бои от хартиени заплахи и викове на тиловото началство. Уставът винаги се пише с кръв, капитане, но понякога се пише с чужда кръв в безопасни, топли щабни кабинети, произнася равно Волков. Екипажът ми беше напълно обречен. Щатният снаряд оставяше по вражеската броня само леки дръскотини. Изборът беше пределно прост. Да изгорим живи, без нито един шанс да нанесем щети на настъпващия враг, или грубо да нарушим сухата инструкция и да ги изгорим първи. Избрах втория вариант. Хората ми сега са живи. Вражеските танкове догарят в полето. Всичко останало няма абсолютно никакво практическо значение. Думите падат тежко, като горещи изстреляни гилзи върху железния пот. Това е жесток челен сблъсък на два абсолютно различни, несъвместими свята. Светът на окопната находчивост, където оцеляването зависи пряко от скоростта на нестандартната мисъл и пълното пренебрежение към правилата. И светът на строгия, железен ред, където всяко най-малко отклонение от нормата се наказва с незабавна смърт в името на запазването на целостта на армейската система. Одинцов удря със сила с юмрук по грубото дърво на масата. Газената лампа подскача застрашително. Жълтият пламък нервно избухва, изтръгвайки от тъмнината изкривеното от студен бяс лице на следователя. Военнополевият трибунал ще реши кое има значение и кое не. Остро сече той. Вашата престъпна самодейност поставя под заплаха желязната дисциплина на целия танков батальон. Ако всеки командир започне самоволно да пълни бойните снаряди с немски барут и алуминиева пудра, редовната армия незабавно ще се превърне в неконтролируема сбирщина от самоубийци. Вие съзнателно сте поели риск от загуба на скъпо струваща бойна техника. Грубо сте нарушили военната клетва. Особистът прави кратка, рязка крачка напред. Излиза иззад масата. Дистанцията се съкращава до минимум. Напрежението в суровата, миришеща на мухъл землянка достига критичния си предел. Застоялият въздух пръщи. Във всяка секунда нестабилната ситуация може окончателно да се срине в необратимо русло. Разпитът прераства в открит силов конфликт на ръба на употребата на оръжие. Предайте зачисленото си лично оръжие, старши лейтенант Волков, заповядва Одинцов с леден тон, който не търпи възражения. Официално сте отстранен от командването на екипажа. До решението на военнополевия съд сте под строг арест. Пистолета на масата. Веднага. Изпълнявай заповедта. Волков бавно, много бавно, спуска дясната си ръка към тежкия кожен кобур на мръсния колан. Пръстите му, покрити с пукани мехури от страшните химически изгаряния, натежават върху изтрития капак. В землянката мигновено настъпва мъртва, звънтяща тишина. Чува се само тежкото, хрипливо дишане на двамата непримирими врагове. Монотонното капене на вода от тавана отброява последните секунди преди катастрофата. Лицето на особиста се вкаменяла. Дясната му ръка незабележимо се измества към разкопчания кобур на собствения му колан. Най-малкото рязко движение на Волков ще бъде незабавно разтълкувано като въоръжена съпротива при арест. Изстрелът в тясното пространство на землянката ще прозвучи оглушително. Героят от току-що приключилия страшен бой стои на милиметър от позорна гибел от куршума на собствените си следователи. Бюрократичната машина се е приготвила да смели и изплюе човека, който току-що е спасил стотици животи. Системата не търпи сривове. Системата изисква сляпо подчинение. Пръстите на танковия командир замръзват върху студената метална закопчалка на кобура. Времето спира в мъртва точка. Мръсната, смъртоносна работа е приключила успешно. Но истинското разплащане за оцеляването тепърва започва.
Тежката врата на землянката се разтваря широко с оглушителен трясък. Ръждивите панти изкърцват джално и пронизително. В застоялия, пропит с ефтин тютюн и лепка в животински страх въздух, нахлува рязък порив студен вятър. Той носи със себе си гъста миризма на влажна пръст, разлята нафта и далечен барутен нагар. На прага се появява масивната фигура на командира на танковия полк. Дългият му брезентов шлифер е подгизал от засилващия се дъжд. От подгъвите му се стича гъста черна окопна кал. Тежките бутуши оставят влажни следи по мръсния пот. Той прекрачва прага и мигновено разчита критичното напрежение в помещението. Вижда ръката на Волков върху кобура. Вижда разкопчания колан на следователя. Опитният поглед на ветерана фиксира с точността на снайперист смъртоносния срив вътре в системата. Късото съединение между окопната истина и тиловата инструкция. «Отстави!» Гласът на полковника удря като тежък артилерийски фугас. В него звучи абсолютната, непререкаема власт на предната линия. Ударната вълна на тази кратка заповед мигновенно парализира и двамата офицери. Напрежението изпращява, променяйки полярността си. Капитан Одинцов рязко се изпъва. Безупречната бюрократична машина засича, сблъсквайки се челно с прекия армейски авторитет. Следователят с привично движение оправя идеално изгладената гънка на гимназиорката си. Другарю полковник, този офицер е обвинен в умишлено увреждане на държавно имущество и подготовка на диверсия. Започва сухо да реди особистът, опирайки се на железобетонните параграфи на устава. Рискът от самовзривяване... Казах, отстави, капитане. Командирът на полка прави тежка крачка напред. Той физически изтласква следователя от грубата дървена маса. Оставете вашите хартиени разстрелни инструкции за тиловите проверки. Тук работи съвсем друга аритметика. Командирът сваля мократа си фуражка. С замах хвърля върху масата прясната сводка от нощните бойни действия. Плътната хартия ляга право върху деформираната гилза и разсипания бял прах. Физическото действие грубо прекъсва словесното обвинение. Жестокият факт пречупва логиката на трибунала. Старши лейтенант Волков грубо е нарушил пряка заповед. Самоволно е модифицирал боеприпаси. Това е смъртоносен риск от детонация на целия полкови боекомплект. Не отстъпва Одинцов. Гласът му се налива със студено олово. Той изисква пълно подчинение на системата. Заплахата от арест все още виси във въздуха. Командирът на полка бавно се обръща към следователя. Погледът на ветерана тежи повече от танкова верига. Той е минал през месомелачката на първите месеци отстъпление и знае истинската цена на правилните тактически решения. Този измъчен човек е нарушил твоята суха хартиена инструкция. Хрипливо сече командирът, сочейки с мръсен пръст към Волков. Но той задържа стратегически отбранителен рубеж. Неговите самоделни снаряди струват точно 100 рубли парчето. Малко повече от цената на пакет най-евтини папироси. С тези нищожни, нестабилни заряди, той току-що унищожи 5 от най-новите тежки бромирани машини на противника. Превърна в разтопен скрап техника за милиони немски марки. Ударът е нанесен точно в целта. Одинцов стисва челюсти. Фактът за унищожената броня е неоспорим, но държавната машина изисква наказание за опасното своеволие. Това е пряко нарушение на устава, упорито повтаря капитанът, барабаняйки с пръсти по масата. Той съзнателно е рискувал поверената му държавна машина. Той спаси 1200 живота на нашите пехотинци, изревава командирът на полка. Гласът му разтърсва тавана на землянката. Газената лампа оплашено мига. 1200 войнишки живота. Моят стрелкови батальон трябваше да остане завинаги в тази украинска кал. Немските вериги щяха да ги смесят с земята за 10 минути. Танковият клин щеше да пробие отбраната на цялата дивизия. А сега те са живи. Врагът позорно се оттегли. Аритметиката на оцеляването е пределно ясна. Победителите на предната линия не ги съдят. На победителите им дават нови боеприпаси и нови задачи.
Волков продължава да стои неподвижно. Изгорялата му ръка бавно се изплъзва от кожения кобур. Спазмираните мускули леко се отпускат. Острата криза премина, но токсичната умора не е изчезнала. Той просто чака окончателната присъда, знаейки, че системата никога няма да признае поражението си напълно. Тя винаги намира тежък компромис. Командирът на полка премества изпитателния си поглед върху изтощения танкист. Лицето му губи агресията си. Остава само суровият прагматизъм. Твоята окопна алхимия проработи, Волков. Законите на химията победиха неуязвимата стомана. Равно произнася ветеранът. Но капитанът от СМЕРШ е абсолютно прав за едно. Твоите фокуси са критично нестабилни. Един излишен градус в затвора на оръдието и екипажът ти щеше да бъде събиран на овъглени парчета в радиус от 500 метра. Редовната армия не са и нужни масови самоубийства на танкисти. Командирът взема от масата папката с докладната на особиста. Изважда химически молив от джоба си. Висшето командване напълно засекретява твоя боен опит. Всяка дума пада като уловен камък. Всякакви полеви експерименти с термит и магнезий са най-строго забранени от тази секунда. Официално. Всеки опит за повторение на тази модификация ще бъде наказван от трибунал. Технологията е твърде опасна за масово приложение. Тази барутна мина неизбежно ще се взриви в собствените ни ръце. Опитът отива в архива. Под гриф за абсолютна секретност. Хартиената преграда затваря пробива в технологиите. Гениалното решение отива в небитието в името на стабилността на системата. Това е студена, пресметлива заповед. Забрана за смърт от собственото оръжие. Волков кима мълчаливо. Той е инженер и разбира сухата логика на вероятностите. Статистиката на отказите неизбежно би довела до катастрофални загуби. Просто му е провървяло невероятно много. Математическото чудо не подлежи на серийно производство. Предайте всички дефектни химически шашки на техническата служба, старши лейтенант. Командирът слага размашист подпис върху рапорта и затваря папката. Трибунал няма да има. Разстрелът се отменя. Вашата машина незабавно се изпраща за основен ремонт. Полковникът прави кратка пауза. Изважда от вътрешния джоб на шлифера си малка червена кутийка и я поставя на ръба на масата. За успешното задържане на височината и унищожаването на вражеската бронетехника сте предложен за орден Червено знаме. Целият екипаж получава награди. Свободен сте. Отивайте да изпълнявате задачата. Волков не изпитва радост. В гърдите му пулсира звънтяща празнота, черно, опожарено поле. Рискувайки всичко, той получи парче емайлиран метал върху муарова лента. Висшата справедливост на войната изглежда точно така. Сух счетоводен баланс. Животът на войниците е заменен за смъртта на врага. Разстрелът е заменен с орден. Инженерът се обръща и излиза от задушната землянка обратно в ледената украинска нощ. Войната свърши. Ешелоните изплюват хиляди оцелели войници по пероните на разрушените гари. Виктор Волков се завръща в родния Дзержинск. Сваля в мирисаната на мазут униформа и отново облича инженерната престилка. Светлият цех на химическия комбинат завинаги заменя тясното бойно отделение. Но рефлексите остават. Всекидневните му движения са премерени до милиметър, а погледът му постоянно сканира пространството за скрити заплахи. Бойната е впечатала в него постоянна готовност за катастрофа. Минават десетилетия мирен труд, заводът увеличава мощностите си. Ритмичният грохот на пресите напомня далечна канонада. Въздухът е пропит с миризми на окислители и нажежен метал. Волков до края на дните си запазва студено уважение към стихията на огъня. Знае цената на най-малката грешка. Огънят не прощава разсеяност. Той се подчинява единствено на законите на физиката. Поредната работна смяна отива към края си. В термитно-заваръчния цех тече рутинна работа, когато внезапно се случва срив. Мостовият кран рязко дръпва многотонна греда, куката се откъсва със скрежет и желязото се срутва върху бетонния под. Ударната вълна събаря млад работник. Искри от прекъснат кабел се сипят върху резервоари с гориво. Избухва пожар. Пламъкът мигновено облизва разлятото масло.
Температурата расте стремително. Работниците замръзват в цепенение. Волков не губи нито секунда. Паметта на тялото се включва по-бързо от мисълта. Опитът за оцеляване поема управлението. Шалтера! Изключи захранването! Сухо, без паника, командва старият инженер. Гласът му надвива сирената. Пясък върху огъня! Затворете клапаните за кислород! Веднага! Изпълнявай! Младият майстор дръпва лоста. Токът спира. Дъгата угасва. Други работници грабват лопатите и с кварцов пясък задушават пламъка. Инцидентът е овладян за 40 секунди. Механизмът на разрушението е спрян в зародиш. Волков бавно се приближава към бледото момче. Това е неговият внук. Наскоро завършил института. Момчето диша накъсано, а ръцете му треперят от адреналина. Дядо, то просто пламна изведнъж. Пресипнало се оправдава той, бършейки по тал челото си. Дори не успях да реагирам. Мислех, че целият цех ще хвъркне във въздуха. Волков гледа твърдо в очите му. В този поглед няма семейна мекота. Само суров професионален анализ. Страхът е естествена реакция на организма, натъртва ветеранът. Но тренираният ум позволява този страх да бъде разглобен на малки зъбни колела. Това трябва да се направи точно преди момента на тоталната катастрофа. Разбра ли ме? Разбрах. Да разложа ситуацията на фактори, да изключа паниката. Точно така. Запомни го. Срещу всяка тежка сила винаги има премерен физически прием. Срещу всяка непробиваема стомана работи температурата на топене и правилната доза реагенти. Няма безизходни ситуации. Има само липса на знания или недостиг на време за трезв анализ. Те вървят покрай редицата стругове. Искрите от заварачните апарати осветяват набразденото лице на бившия танков командир. В тези проблясъци за миг оживяват призраците на изгорелите немски машини. Но сега този огън е контролиран. Той работи за съзидание, затворен в математически формули. Геройката на бойното поле често е следствие от липсата на избор или нечия грешка, която трябва да се поправя с цената на животи. Истинският подвиг е в монотония професионализъм. В умението да познаваш метала на молекулярно ниво и да изчислиш пропорциите на окислителя. В готовността да свършиш работата си до край, въпреки изтощението. Внукът слуша внимателно, приемайки това наследство на разума. Инженерната династия продължава работата си. Момчето взема заварачната маска и навлича брезентовите ръкавици. Подготовката му е педантична. Всяко движение има логика. Никакво бързане, никакви излишни емоции. Температурният режим е проверен, докладва внукът, спускайки щита. Той напълно копира професионалния тон на дядо си. Съставът на флюса съответства на норматива. Налягането е в норма. Готов за таванен шеф. Започвай. Дръж волфрамовата дъга стабилно. Контролирай заварачната вана. Без резки движения. Кратко отговаря Волков. Електродът докосва метала. Ослепителен блясък прорязва полумрака на цеха. Течната стомана равномерно запълва фугата. Наследството на стария войник продължава да живее в жуженето на апарата. Опитът от смъртоносното оцеляване се е трансформирал в инструмент за градеж. Огънят е подчинен на волята на инженера.